Добър ден, това е Fairplay с мен Христо Чаушев. Какво предстои в предаването? Промените в кабинета, необходимост или добър ход? Политологът, доцент доктор Георги Манолов. За бъдещия български еврокомисар, председателят на българската делегация в групата на ЕНП в Европарламента Андрей Ковачев. България, накъде след кризата? Професор Лалко Дулевски, председател на Икономически и социален съвет. Сега казвам добър ден на евродепутат Андрей Ковачев. Добър ден. Господин Ковачев, вътрешно-политическото събитие за страната ни бе свързано с промените в кабинета, а това на международната политическа сцена с казуса за избор на български еврокомисар. Как ще коментирате оттеглянето на Румяна Желева и кандидатурата на Кристалина Георгиева? Аз мисля, че решението на госпожа Желева да оттегли своята кандидатура е добро не само за нея, но и за България, защото по един достоен начин, след като нейното име беше така несправедливо опетнено и после от европейските институции, разбира се, казаха своята дума, че няма никакъв конфликт на интереси, но се създаде една такава враждебна атмосфера срещу самата кандидатура на госпожа Желева, така че мисля, че нейният ход е достоен за благодарност на една страна и за похвала. Аз и желая здраве преди всичко и се надявам да я виждаме по-нататък отново на нашия политически обществен живот. Но по-важното за нас е България да излезе още по-силна от тази наистина криза, която се създаде. Ще се случи ли това? Аз съм убеден, че ще се случи, защото кандидатурата на госпожа Кристалина Георгиева е много добра, подкрепена от всички политически партии, не само в България, но и в Европейският парламент. Тя тази седмица имаше няколко срещи с различни представители на политически партии в парламента. Всички заявиха първо голямото си задоволство от това, че госпожа Георгиева пое или беше готова в толкова кратко време да се реши на тази стъпка. За нея лично тя е, разбира се, много сериозна стъпка от вице-президент на Световната банка. Тя трябваше за около 10-15 минути да вземе тежкото решение. Това ли беше периода от време, в който трябваше да се вземе решение? Горе-долу това беше периода от време, в което тя трябваше да вземе това решение и да се хвърли в европейската политика. Тя е изключително подготвена. Хубавото е, че наистина работила точно в ресора, за който после ще отговаря в Европейската комисия. Това е хуманитарната помощ и реакциите при кризи. Тя е била дълги години в Световната банка, отговаряла е за този ресор. Така че аз нямам никакви съмнения, че от гледна точка на ресора тя ще се справи блестящо, много добре. Очаквам на 3 февруари след изслушването да има едно много голямо облегчение, не само в Европейския парламент, но и в България. Желая го от сърце, за да може българското име да се свързва с положителни резултати. Българската кандидатура получи подкрепата на ЕНП и Европарламента. Как да тълкуваме този факт? Разбира се, че получи подкрепата на Европейската народна партия, защото госпожа Кристалина Георгиева е номинирана от управляващата партия ГЕРБ в България, която е член на семейството на Европейската народна партия и по този начин Европейската народна партия не може да не подкрепи кандидатурата на госпожа Кристалина Георгиева, а тя е подкрепена и от повечето партии в Европейския парламент, защото първо убеждава самата нейна автобиография, и от друга страна европейските политически партии искат колкото се може по-скоро да бъде създадена една работеща Европейска комисия. Ситуацията в момента е неприемлива. Юни месец бяха изборите, в момента е почти февруари, все още няма работеща Европейска комисия. Така че 9 февруари е пределният, крайният срок, който са си поставили европейските партии за създаването на една работеща Европейска комисия. Ще успеят ли българските евродепутати да намерят общ тон на работа след последните събития? Какви са вашите очаквания? Аз мисля, че ние сме задължени да успеем. Аз съм оптимист в тази насока. Само преди 2 дни ние успяхме да се обединиме по въпроса за доклада за Македония, доклада за напредъка на Република Македония по пътя към Европейският съюз и
аз мисля, че по национални каузи, когато става въпрос за защита на националните интереси, ние не може в никакъв случай да се делиме на леви, десни, центристи и каквито и да са други политически течения в Европейският парламент или в България. На европейска сцена ние би трябвало да работиме заедно. Има добри примери, има, разбира се, и някои не много национални позиции, които бяха взети преди, но аз съм оптимист за бъдещето. Тоест, в началото на февруари всичко трябва да се подреди както трябва. За Европейската комисия, за да имаме работеща Европейска комисия, да. Добре, господин Ковачев, в момента Испания председателства Евросъюза. Премиерът Запатеро и постоянният председател на блока Херман Ван Ромпой обещаха да говорят с един глас в защита на ценностите на общността и излизане от кризата. Случва ли се това? Това е пожеланието, което си отправяме. Аз мисля, че от много години Европа да говори с един глас, да има обща европейска външна политика, да има обща европейска енергийна политика, която за съжаление липсва. Тези пожелания аз се надявам и желая на Испанското председателство, разбира се, успех, да се превърнат от само пожелания в реална действителност, когато страните членки ще могат да намерят компромис в Брюксел, в съответните институции, в съвета на министрите или в Европейският парламент, за да излезнат по-силни. Ние говорим за един глас, Европа да говори с един глас пред света, за да може европейската позиция да бъде по-силна. Индиректно и българската позиция да бъде по-силна, защото имайки европейска позиция, в която ние активно сме участвали. Затова ние говорим за активно участие на България в формирането на европейски политики. По този начин и българската позиция ще бъде защитена, говорейки Европа с един глас, примерно спрямо Русия или спрямо други световни играчи. В която и да е област. Ще се умее ли наистина Европа да координира усилията си, за да излезе от кризата? Тази координация лесно ли ще се случи? Тя вече се случва. Мисля, че Европа даде един координиран отговор на финансовата и икономическа криза. Все още сме в самата криза. Надяваме се тази година, към края на годината, да излеземе, както казват експертите. Има вече положителни сигнали от отделните икономики в Евросъюза. Точно така. И имаме още какво да работиме по един общ пазар. Тази идея на Жак Делор, който беше преди повече от 20 години за един общ европейски пазар, господин Барозо иска да финализира 2012 година, в което ние го подкрепяме. Има още какво да се говори какво да се направи по въпроса за регулирането на финансовият пазар, за да не може повече да се случват такива кризи, извършени от банките. Има какво да се прави по въпросът с енергийните източници и гарантирането на независимостта на нашия континент само от един енергиен източник, да бъде диверсификацията, за която говорим много често, дигиталният пазар и така нататък. Всичко това се прави, за да гарантираме повече работни места, за да имат потребителите по-голям избор на по-ниски цени. Немалко са очакванията и предварителните заявки, всички тези теми, които поставяте за Европарламента в този мандат. Очакванията са изключително много. Европарламента получава от този мандат много по-голяма сила, като възможност за взимане съвместно с Европейския съвет решения в изключително голяма част от европейските политики, от 33 по Ница на 77 области, където Европейския парламент взима заедно решение с Европейският съвет. Така че очакванията на гражданите са много големи. Така нареченият демократичен дефицит, който съществува в Европейския съюз, чрез Лисабонския договор, аз казвам, че Лисабонския договор е панацеята и е последната стъпка, разбира се, но до някъде се преодолява този демократичен дефицит, който съществува в Европейският съюз. Казахте Лисабонския договор. Каква трябва да бъде философията на неговото прилагане, така че да положи наистина и да разшири основите на Евросъюз? Философията е по-прозрачно, по-демократично взимане на решенията и възможност за гражданите да влияят директно върху европейските институции, върху взимането на решения. Това е така наречената европейска
гражданска инициатива, която се въвежда чрез Лисабонския договор, където чрез събирането на подписи от над 1 милион европейски граждани, Европейската комисия е длъжна да реагира. Гражданското участие. Гражданското участие. В момента, разбира се дискутират много по-интересните страни, така детайлите на този въпрос, от колко държави трябва да бъдат събрани тези подписи, как ще бъдат идентифицирани тези граждани, по кои теми въобще може да се правят граждански инициативи, примерно спорни теми или теми като, да кажем, въвеждането на смъртното наказание или права на малцинства. Това не би трябвало да бъдат теми на един референдум, защото ние имаме нашите общи европейски ценности, върху които е заложен върху които се базира Европейския съюз и ние не би трябвало да ги поставяме под съмнение. Господин Ковачев, друга тема, която ще е актуална за вас в работата ви като евродепутат, е Европейската стратегия за Дунавския регион. Какви са аргументите за изготвянето и каква е нейната философия? По поречието на река Дунава има около 9 държави, които са и в Европейския съюз. Някои от тях все още не са в Европейския съюз, като например Сърбия. Извинявам се. Ние смятаме, че една европейска дунавска стратегия би допринесла за по-доброто интегриране на тези държави в Европейският съюз, за по-добрата транспортна инфраструктура, туризъм, екология, всички проекти, които са свързани с самата река и с районите, които са около река Дунава, в така наречения басейна на река Дунава. В Европейския съюз съществуват такива примери, като Балтийската стратегия. Фактически Дунавската стратегия ще стъпи върху изградената вече Балтийска стратегия. Тоест имате пример, който може да послужи за солидна основа. Точно така. Европейската комисия в момента е призована да представи тази година, до края на тази година, проект за такава стратегия, който ще мине през Европейският парламент. Комитета на регионите вече представи своето виждане по този въпрос. Призовани са също така и местните власти. Ние имахме миналата година среща с кметовете от общините, които са по българското поречие на река Дунава и аз се надявам на тяхната активност. Надявам се да организираме в скоро време, мисля, че беше за май месец в град Русе ще има една голяма конференция по този въпрос, международна конференция за река Дунава. В момента се разглеждат над 250 проекта, свързани с река Дунава. Давам ви пример в какво ситуация сме в момента. Ако искате да отидете от Русе до Лом, сигурно ви трябват някъде около 5-6 часа по един изключително лош път. Натоварен. Инфраструктурата е в, бих казал, плачевно състояние по поречието на река Дунава. Трябва да отидете, може би, от Русе до София, после до Лом. Ще ви е сигурно по-лесно, отколкото покрай реката. Значи инфраструктура покрай реката, туризъм, възстановяване на водното движение по реката, за да може, защо не да вземат пътници вместо с кола да отидат с воден транспорт от Русе до Лом, което би било сигурно не повече от 2 часа. Доколко така жителите на тези райони по поречието на река Дунав поставят проблеми, които съвпадат с тази европейска стратегия за Дунавския регион? Има ли препокриване или има надграждане на идеите, които могат да се осъществят? Те идеите не са така безкрайни. Аз мисля, че те се припокриват. Хората искат да имат добра инфраструктура, да имат чиста река, да привличат туристи, които разбира се, с туристите идват и съответните инвестиции в районите. В момента корабчетата, които спират международните кораби в Русе, те даже не остават в Русе, директно отиват до Велико Търново и се връщат, така че голяма полза за Русе в момента от туризма по река Дунава няма. Това е един от приоритетите в Дунавската стратегия също залегнала. Колкото повече партньори и други страни членки се привличат в един проект, толкова има по-голям шанс, разбира се, самия проект да бъде одобрен и финансиран. Това е другия проблем, финансирането на стратегията, защото в финансовата рамка до 2013 година не са предвидени допълнителни пари, така че ще трябва да се използват парите от структурните фондове, от регионалния фонд.
Добре, и последен въпрос, господин Ковачев, тъй като напредваме с времето. По изказване в началото на годината на посланник Фуентес Испания ще работи много задълбочено по въпроса, свързан с разширяването на Евросъюза и сближаването към общността на страните от Западните Балкани. Предполагам, че Европейската стратегия за Дунавския регион е една стъпка към това доближаване. Това е индиректно така, разбира се, но основното, базисното е, че ние имаме ангажимент към Западните Балкани. Западните Балкани рано или късно ще станат част от Европейския съюз. Не може една част от Европа през цялото време да бъде гнездо на несигурност, на напрежение и това е както в интерес на самите граждани на Западните Балкани, на тези държави, така и в интерес на самия Европейски съюз. Първа стъпка в тази посока беше либерализирането на визовия режим за някои от тези държави, за да могат, особено младите хора, да пътуват свободно, да видят как живеят техните връстници от другите страни членки и връщайки се в собствената си държава, да допринесат за нейната европейска интеграция. Българската позиция е също съвсем ясна. Ние сме за интегриране на тези държави, когато, разбира се, покрият критериите си и когато решат в добросъседски дух всички възможни конфликти, които им съществуват насъдени от миналото в техните държави с страните членки в момента. Добре, господин Ковачев, благодаря ви за това гостуване. Моля, аз ви благодаря. И от събитията на европейска сцена се връщаме у нас, където промените в правителството дадоха много поводи за коментари. Необходимост или добър ход бяха персоналните рокади в кабинета Борисов. Вижте мнението на политолога, доцент доктор Георги Манолов. За 6 месеца, откакто ГЕРБ сформира свой кабинет, оглавяван от Бойко Борисов, 2 пъти се свършиха по-съществени промени в състава му. Най-напред от правителството бе извадена предизвестено Йорданка Фандъкова, за да се кандидатира за кмет на София. А в сряда Румяна Желева и де юре бе освободена от поста външен министър. И тази промяна беше предизвестена, но всъщност не се извърши по замислената по-рано престижна причина. Желева не стана еврокомисар и след скандала с изслушването й не можеше да води българската външна политика. Мястото й зае военния министър Николай Младенов, който предизвестено трябваше да стане дипломат номер 1, а той пък бе сменен от досегашния си заместник Аню Ангелов. Не се случи обаче една друга промяна, която беше анонсирана лично от премиера в края на миналата седмица. Пристигането на нов икономически експерт от чужбина и назначаването му в правителството, професор Илиян Михов. Такава промяна в структурата и състава на кабинета не бе предложена. Какви знаци за водената политика разчита във всичко това политолога доцент Георги Манолов? По плана на премиера ли станаха направените промени в кабинета или под напора на обстоятелствата, които той не можеше да контролира? По-скоро второто, макар че такива планове, доколкото преди имаше публични изявления, фигурираха в неговите намерения, макар че за по-късен период, евентуално към есента. А сега ситуацията ескалира до степен, до която трябваше да се вземат много бързи решения. И аз тук не виждам нещо неприятно. Напротив, макар и малко позакъсняла, промяната дойде, защото в крайна сметка българските политици трябва да се научат на един цивилизован европейски стил и поведение, тогава когато има недогледани неща, тогава когато има много остра политическа реакция, не само у нас, а случай особено в Европейския съюз и която носи негативи на страната. Разбира се, че трябва бързо да се променят положения, ситуации, кадри и смятам, че тук се реагира относително адекватно на ситуацията. Очевидно, че кабинета и премиера се учат в ход. Това аз приветствам, защото ние добре знаем при други подобни ситуации, как български премиери упорито отказват да правят промени, дори ако искате проявяват известен политически типизлък, което не е добър белег и не е добър знак за едно политическо поведение в европейска държава, страна членка на Евросъюза и в този смисъл може да се каже, че ситуацията в общи линии беше овладяна на време и естествено от тук нататък ще очакваме новите прояви на новите министри. Можем ли да си обясним по този начин, с това, че трябваше да се действа съобразно обстоятелства доста бързо и спешно, въздържането на премиера от поставяне сега на гласуване, промяна в структурата на кабинета и нова икономическа фигура, или той просто си направи един сондаж с
споделянето и споменаването в публично пространство на професор Илиян Михов? След като той публично обяви неговата личност, след като направихме съответните сондажи, говоря експерти, специалисти и се видя, че той е действително един човек, който е много ценен и тачен в развития свят, икономист, млад, начетен, ерудиран. Смятам, че това ще стане въпрос на време и при това не много време. Не дълго време, напротив, до няколко месеца, може би до месец, тази промяна ще бъде факт, след като нещата се изчистят окончателно около новата му длъжност като част от структурата на кабинета. А дали няма пак да се разсърди Синята коалиция? Въобще какъв е вашия коментар за сърдитите реплики от там? Те много държат да се консултира с тях министър-председателя при правените промени и вече дори са му подготвили списък с имена на висши служители, които според тях трябва да бъдат уволнени незабавно. Първо, с средня, според мен, политика не се прави. Категорично, разбира се, тези кадри от тъй наречения среден ешелон и по-високо дори, които все още ги има, не само от миналото правителствено значение, от предишни, не отговарят на качества, на изисквания. Да не говорим, че има съмнения за корупция и прочее, трябва да се заминат. Например, едно евронаправление, свързано с реализацията на парите по европроектите, там много добре е известно, че до сега партийни кандидатури не можаха нито на йота да мръднат това направление. Кому е нужно отново да назначаваме партийни другари, които и да са те, каквито и да са те, леви или десни? Аз смятам, че такъв подход с списъци е подход, една реминисценция от миналото, един тоталитарен рефлекс, един рефлекс, който най-много подобаваше и пасваше на двуполесният модел. Той вече е история. Това някои хора явно все още не са разбрали, дано по-бързо го прозреят. До кога мислите, че Атака ще крепи управленското мнозинство? Това ще проличи тогава, когато кабинета бъде изправен пред едни много по-сериозни и решителни мерки от типа на, примерно, здравната реформа, от типа на бъдещото приемане на законите за висше образование и за академичния състав, социалният сектор, реформирането му, пенсиониране и прочее. Това са все ходове, законодателни и юридически, които предстоят. Нещата са опрели до там, че тези системи трябва да се реформират. Спор няма за това. И там ще има най-остра съпротива, не защото не желаят много хора да има реформи, а просто защото има едно неприятно обективно съчетание на нещата. От една страна трябва да се прави реформа, а от друга страна тази реформа се прави в тежки условия на финансово-икономическа криза. И тук вече дивидендите в кавички са много негативни, особено за обикновения потребител на тези услуги. И смятам, че ако не се подходи гъвкаво, рационално и поетапно, особено в смисъл на безболезнени реформи в тези сектори, ще има много сериозни и тежки сътресения, защото нека не забравяме, че една част от електората на ГЕРБ и по-голямата част от електората на Атака са хора с много ниски доходи, хора, които едва свързват двата края, включително и много безработни, а тя безработицата, както знаем, се увеличава. И това ще бъде, може би, най-верният лакмус и критерий като изпитание за кабинета и респективно за неговият съюзник в момента в лицето на политическа партия Атака. Благодаря ви аз. България, накъде след кризата? В студиото е професор Валко Дулевски, председател на Икономически и социален съвет. Добър ден, професор Дулевски. Добър ден. Президентът Георги Първанов инициира дискусия на тема България, накъде след кризата. Вие бяхте сред тези, които се изказаха на форума. Каква е вашата оценка за дискусията? Моето мнение, защото аз не обичам да давам оценки, не съм аз човека, който трябва да дава подобни оценки, но като участник в тази дискусия, моето мнение е, че тя беше една много полезна дискусия от гледна точка на тематиката и много ценна като форум, предвид широкото присъствие и особено участието на премиера на страната, министри, ключови социални партньори, наука, експерти, политици. И от гледна точка на Икономическия и социален съвет, подобен род форуми и дискусии са изключително полезни, тъй като, може би сте следили внимателно, през последните 5-6 месеца ние започнахме подобна дискусия първо с правителството, чрез министър Тотю Младенов по проблемите на пазара на труда. След това имаше едно много голямо мероприятие международно в България съвместно с Европейския комитет и с участието на председателя на Народното събрание госпожа Цачева. Това беше голямата конференция за кризата и трудовите пазари. Така че за нас това е поредна стъпка на необходимия и полезен дебат в България за
изясняване на проблемите на България по принцип и естествено на къде след кризата. Поставя ли се началото на широко обсъждане на приоритетите в различните области, изработването на национална стратегия за развитие през настоящото десетилетие? Аз мисля, че проблема за приоритетите, проблема за бъдещето на България е дискутиран доста пъти в различни формати, в различни форуми. Проблема на България е това, че ако направите един анализ, може би ние ще се окажем страна първенец по брой стратегии на глава от населението. Изключително много стратегии, но това, което липсва като че ли е координацията, синхрона между тия стратегии и упростяването, ясното визиране на целите на развитие на страната. Как може да се постигне тази бърза координация на цели, срокове, политики, от които България наистина има нужда? Не бих казал, че бързи, изключително бързи стъпки и решения, особено социално-икономическата система, в която има висока степен на инертност, могат да се постигнат, но изключително нужни наистина са стъпките за синхронизиране на отделните видови политики и цели. Първо, чрез ясната диагноза на проблемите на България. Това е първото нещо, защото когато говорим за бъдещето, ние много добре трябва да познаваме миналото и настоящето. Аз поделих моето мнение на форума, многократно съм го подчертавал, че за разлика от много страни в Европейския съюз, нашите проблеми не са проблеми само на кризата и в резултат на кризата, а това са наслагвани и развиващи се проблеми в резултат на целия ни преход от 20 и няколко години. Кризата всъщност ги задълбочи и умножи и ако ние трябва да вървим напред, трябва да сме реалисти, че нашето време, нашия срок за решаване на тези проблеми ще бъде по-дълъг, отколкото в други страни, предвид по-дългото време на натрупване и сложността на нашите проблеми. Това е първата стъпка, която реално трябва да признаем и да оценим и допълнителните проблеми, пред които се изправи България точно в периода на кризата. И разбира се, втората стъпка е времевия хоризонт, към който България трябва да се насочи. Многократно сме заявявали, че България има дългосрочни предизвикателства. Те са в резултати на демографската криза, те са в резултати на ситуации на трудовия пазар, те са в резултати на структура на българска икономика, така че първото нещо е визията, времевия хоризонт и второ, приоритетни цели, които след това трябва да се декомпозират по съответните агенти и да се създаде съответния агенти в добрия смисъл на думата реализиращи страни и съответната координация и синхрон между тях, защото в период на оскъдни ресурси, период на огромни проблеми, най-силният лост инструмент, който България може да използва, е да използва синергията от политиките. Думата синергия как се вписва при решаването на тези всички социално-икономически проблеми, които, както казахте, не са само проявление на кризата, а са проявление на всички грешки, натрупани през 20-те години на прехода? Аз бих обяснил по друг начин, тъй като може би имате предвид, че думата синергия ще звучи сложно и за вашите зрители. Ще го обясня простичко. Например, с пазара на труда. Така. В момента, естествено, че това са ключовите проблеми за хората. Въпросът за работното място, безработицата. Но всички като че ли концентрират вниманието си върху министър Тотю Младенов и очакват от него решения. Възможно ли е като с магическа министър Тотю Младенов не може да реши проблема на пазара на труда на България? Защото по принцип Министерството на труда с неговия ресурс, с неговите програми има буферна роля в пазара на труда. То трябва да гаси определени пожари, в кавички казано, там където те възникват, там където имаме групи в бедствия, но не министър Тотю Младенов създава работните места. И от тук пряко влияние и много силно косвено, зависимост от политиките и мерките, към проблема работни места и пазар на труда, България има, например, и по-силно дори Министерство на икономика, енергетика и туризъм, Аграрното министерство, регионалното, въобще отрасловите министерства, секторните, общините, структурните фондове. Но когато всяко едно министерство провежда относително самостоятелна секторна политика, резултата от всичко това е проста сума от ефектите. Синергия или мултипликация означава при една по-добра координация на база целеполагане, резултата, който ще се получи, да бъде по-висок, отколкото простата сума от отделните ефекти, ако можах да обясня какво имам предвид. Времеви хоризонт, какъв според вас трябва да бъде той за България? Времевият хоризонт, който Европа дискутира и може би ще наложи към следващия цикъл на следващата стратегия, тя вече няма да бъде най-вероятно наречена пост Лисабон, защото тя ще бъде
стратегията Брюксел, най-вероятно и там ще се приеме 2020, е следващите 10 години. 2010-2020. От тази гледна точка България трябва да изпълнява определени цели в този времеви хоризонт. Но моето лично мнение е, че времевия хоризонт на дългосрочност на стратегия и развитие на България трябва да се насочи още 10 години нататък, към 2030. Защото нашите оценки показват, че в България ще се появят много сериозни проблеми пред осигурителните фондове, особено пенсионната система, и оттам проблеми пред публичните финанси, някъде в средата на следващото десетилетие, около 2025. И в този смисъл е по-добре да гледаме малко по-напред, да хванем периода, в който ще се появят проблемите, за да търсим диагностиката и правилните стъпки от тук нататък. И искам да подчертая нещо. Това е вече въпроса на, бих казал, силната политическа воля и енергия. И това е големия проблем обществото да осъзнае, че днешните стъпки, които се предприемат, са много трудни и в определена степен те може да не са толкова пряко в полза на нас, примерно моето поколение, но те са полезни или ще бъдат полезни за следващите поколения, които са бъдещето на България, които трябва да осигурят необходимия ресурс за тези поколения, които в момента са в активната възраст. Това е много сложно да се осъзнае сред хората, че няма решение без определен компромис. Връщайки се обаче към 2010, какви са вашите очаквания за икономическата година, предвид външно-икономическите процеси, които текат в момента и които ще протичат? Мисля, че в света дори няма прогноза и няма експерт, който да има категорично за своите оценки и мнения. Виждате, че и прогнозите на Европейска комисия, на Световна банка и на Международния валутен фонд се променят през 1-2 месеца. Лично аз мисля, че ако говорим за кризата, излизането от нея, като че ли тази криза се оказа по-дълга и по-трудна, отколкото това, което всички очакваха преди година и нещо. По-тежка и по-дълга от предварителните очаквания, така ли? Така мисля аз. В този смисъл пред света и пред Европа стоят още предизвикателства. Така че наистина може да не радват първите сигнали на известна стабилизация, на спиране на спада, на леки сигнали за темп, поне за определени месеци и тримесечия. Но аз мисля, че все още има доста въглени, които трябва да се тушират, особено в областта на финансите, особено в областта на, виждате, отново излиза в Европа темата за публичните дългове, за стабилността на банковите сектори, слава Богу, не за България, особено за някои други банки, майки и така нататък. Неща, които все още нямат еднозначно решение. И втория проблем е, че погледнете водещи икономики, например американската икономика, където имаше много мощни интервенции с фискални и финансови пакети, които ще продължават. И изведнъж анализаторите отново дават оценка, че американската икономика не генерира необходимите работни места и заетост. Тоест, това, което се очакваше също от някои следователи на кризите, се потвърждава, че дори да имаме момент вече на известна стабилизация, трябва да преживеем период от 1-2 години, може би той ще бъде различен за отделните страни, в които да усетим позитивни сигнали към трудовите пазари. Трудовите пазари влизат по-късно в кризата. Забележете, че ние влязохме в България най-късно в кризата. От целия Европейски съюз. От целия Европейски съюз, може би, ние влязохме. Първо, икономиката ни почувства това, ако си спомняте, към края на 2008 започнаха сигналите. Върху пазара на труда сигналите се появиха 1-2-3 месеца по-късно. Така че, най-вероятно икономиката ще даде в определен момент признаци на стабилност, не говоря за вече растеж, и след това ще има един лак, върху който това ще се пренесе върху трудовите пазари. Безработицата ли ще бъде едно от големите предизвикателства пред управляващите в следващите години? Безработицата е предизвикателство преди всичко за хората. Пред управляващите е ангажимент да търсят решения. Естествено, че безработицата ще бъде едно от големите предизвикателства. Но безработица, просто с магическа пръчка, проблема безработица не се решава. Защото тя има фундамент и фундамента е икономика. Тук е голямото предизвикателство. Структуроопределящи се отрасли. За българската икономика и за формите на заетост, които би трябвало да се намерят
и да са най-адаптивни за българската структура на икономика, дадености, иконом-географско положение, ако щете за българския менталитет. Извеждането на преден план на тези структуроопределящи отрасли в икономиката изпълнима задача ли? Аз мисля, че тя е не само изпълнима, тя е жизненно необходима задача, защото ако говорим за заетостта, има една такава логика. Има сектори, които може би или със сигурност ще бъдат източници на сериозни инвестиции в бъдеще, но тия сектори няма да създадат работни места. Те ще имат импект или влияние върху икономическите параметри, но не върху параметрите на трудовия пазар. Например, такъв е сектора за възстановяемите енергийни източници. Може би знаете, че в България има предложения и желания за създаване на фотоволтаици. Значи, това са соларните системи, слънчева енергия и вятърна, от енергията от така наречените перки, да го обясня просто, 3 пъти повече, отколкото са потребностите на България, за да изпълни критерия си за 16% възобновяеми енергийни източници. Знаете, може би, че това са едни изключително големи инвестиции, които ще се направят, и те ще се направят, аз съм сигурен, но те няма да създадат работни места. И това трябва да ни е ясно. Ползата, ефекта за икономиката ще е огромен, но възобновяемите енергийни източници като инвестиция не създават работни места. Така че двата въпроса са свързани. Структурата на икономиката и въобще на икономическата активност в България, структурата на българската работна сила, втория въпрос, и това матч или съвпадение, който трябва да се получи, за да се постигнат някакво определени критерии. Търсенето на баланса. Да. Добре, професор Дулевски, каква трябва да бъде реализацията и въобще каква реализация ще имат хората с ниска степен на образованост и необходимо ли е обвързване на социалното подпомагане с задължително изискване за придобиване на грамотност и квалификация? Това е една изключително не само болна, но сериозна тема. Един врящ проблем, ще го нарека така, за България, нееднократно поставен от нас, нееднократно. Този проблем не се появи днес. Той се въртя 22 години като снежна стопка и със съжаление той все повече и повече ще се изсипва като проблем пред настоящото правителство и всички следващи правителства. Наистина много сериозен е въпросът за хората, които рано отпадат от училище в България. Много сериозен е въпросът за увеличаващите се контингенти от хора без основно или дори начално образование, говоря и за начално образование, без квалификация. В годините на растежа, когато имахме растеж 2002-2008 юли, този проблем като че ли се считаше за решаван, но забележете как се решаваше с цената на бюджетни източници. Имаше много програми, си спомняте, временна заетост, други форми, в които тия хора се вкарваха. Но тогава трябваше още да бъде пределно ясно, че ще настъпи в период, който и ресурсите на страната няма да са такива, каквито са в растеж. Бюджета няма да има възможности постоянно да създава субсидирана заетост и тия хора отново ще излязат извън пазара на труда дори. Те ще станат обезкуражени или ще влязат в сивата икономика. В този смисъл, като че ли нямаше досега ефективна мярка, която да съчетава идеята за създаване на стимули за активност на тези хора с някакво изискване за увеличаване или за придобиване поне на първоначална грамотност и квалификация. И ние в наше становище още миналата година, Икономическия и социален съвет, забележете, единодушно подкрепихме, и това е съгласие на синдикати, на работодатели и на трети сектор, и предложихме една мярка. Повечето от тези хора ползват социално подпомагане, да се търси обвързване на получаването на тези помощи по линия на социалното подпомагане, не само с изискването за работа. Вие знаете, че има изискване и за работни. Ние приветстваме подхода на правителството и на министър Младенов да се увеличи броя на работните дни, защото това става трудова заетост, но и с изискването по време на периода на получаване на тази социална помощ лицето да придобива първоначална грамотност или квалификация. Като средства за това имаме оперативна програма "Човешки ресурси", изключително голям ресурс, т.е. има по какъв начин да предоставяме финансов ресурс и условия за тези хора. Ако не можем да ги убедим, че без образование, без базово образование и без квалификация те губят шанса си в живота, трябва да използваме и малко други мерки. Понякога
понякога в най-добрия смисъл на думата ефекта и в социалната политика може да се получи, когато нежно леко се прилага принципа на моркова и тоягата едновременно. Когато ги прилагате обаче самостоятелно, ефектите се губят. Когато само има морков, бързо моркова се усвоява. Когато има тояга, се свиква на тоягата. Така че трябва да се търси, нека използвам тази синергия между два типа мерки. Добре, аз ви предлагам, професор Дулевски, така да завършим този разговор. Разбира се, ще продължаваме да следим тази тема, защото, както казахме, тя е важна не само днес, ще бъде важна и през следващите 10-15 години за България. Благодаря ви за това участие в предаването. Уважаеми зрители, така се разделяме до следващата седмица. Довиждане.